искам да направя така празника в две. Просто е криза. Нека днес Диляна да стане моя годиница. Дилянче, заповядай. Браво! Тя са гласите от познавата зала. Аз му казах, трябваше нас да дойде Еричка. От време, но... Сега то 20 век е било така. А 21 век, пък аз както я помня, Диляна вкъщи живее, значи това от тях я взимам, нали? Който колежа на зет ще бъде и зато и не го искаме. Служи го, не служи го. Така да е пати на който пръст иска. Ама ти годежен пръстен ми даваш, о? Да, чисто нов. Не е ползван. Не го трябва. Не Това се снимай пръстенчето. Чисто бяло злато. Деско, Какво е? Деско, ти трябва да ги сложиш. Айде, не свърши тя. Аз След като снима... Аз съм го сложил един път. За мярка За мярка, да. Имате мярка. Лашко, не ли това, бе? Виж, че изненада. Диляче вече си домакинята, мой да належи на ракията. Ей, си почнал да слагаш. Но чу се името. Кои да на същата ръка, дето ще и пръска. Благодаря. Една целувка. Само целуваме, да. А на тебе по случай именния ден, Мерси. заповядай. Аз съм дете, аз седна. Аз си искаш така да е малко. Не, аз ще наблюдявам Даня. Ти ще завъртиш той някакъв. Аз ще те открила един. Деско, Дай чакай. ще седна там за единичка. Ето и за именния ден. И по случай тържеството, което ще Мерси, ще го градни малко. от позоди време. Диляче може да належаш вече. Аз сега. Ама ти можеш да ни там пък близо до центъра ми ги. Те са. Ама ще седна. Ще слава. А че това е по-фена в плана. Не, ще слава. Не. Аз седна. Деско, нашата